Аз съм добър човек. Казвам се Георги. Това е доста разпространено име в България, което ме прави напълно безличен. На 42 години съм, женен, но нямаме деца, защото с жена ми решихме да градим кариера. Пък и, както често казваме, родителството не може да се планира, както и щастието. Всичко започна в един цветен пролетен ден. Представете ли си? Не ме е виждал от бебе, а си позволява да влиза в стаята ми, да ме целува и да ме щипа по бузите. Крис, дай една седмица. И що е дошла? Инче, дай 2 четворки. Тони, ти да не си пила хапче за познаване. О, не! Носи си рентгеновите очила. Сетила се, че има роднини във Варна и решила да ги уважи. Биби, дай един поп. Гледай си работата. Като гледам, добре те уважила. Още има черви по бузите. Крис, дай 2 дами. Само една. Ние пък чакаме Леля и Чича от Пловдив. Само ако знаете колко са досадни, все питат и питат и питат. О, кой клас си? Слушаш ли? Какви оценки имаш? И култовят. Кой обичаш повече, мама или татко? Сякаш не знае, че родителите не са за обичане, а за използване. Още един досадник приближава. Тони, дай 2 осмици. Гледай си работата. Дай 3. Играта е за 4. А на баща ще пита на какво играем. Гледай си работата! Абе, кажи им възрастни, не ги обиждай повече. Айде към морската. Айде. И тук да ги питаме, защо са станали такива сухари? Какво е деца? Вие като малка мразихте да се лягате рано. Защо сега изисквате това от децата си? О, сега е мой ред. Господине, вие защо като малък сте крихте в килери от чудовища, сега не позволявате да се влиза там? О, да, за да не ви пипат тенис с ракетата. Абе, като решим. Разбираме си тази. Здравейте. Здравейте. Госпожо, вие като малка много искахте да станете господа. А сега скучаете в някакъв офис и не искате да пуснете дори едно фанчил с децата си. Хубави детски години. Хубава рисунка. Графика ли? Естествено, че е графика. Рисуваш цвете, нали? Естествено, че е цвете. Роза? Естествено, че е роза. Ако ме докоснеш, ще викам. Нали знаеш какво правят затвора с такива като теб? Заричат ги на вечни мъки. Необмислен ход. Моля? Ако ще отвличаш деца, го прави по смрачаване, в друг квартал, по-далеч от къщата ти. Така ли изглеждаш? Да, изглеждаш доста подозрителен.
изглеждат неподозрително. Синя риза, сив панталон и кафеви обувки. Това не е ли малко строго? Ще е строго, ако се сложиш вратовръзка. И за капак – шапка. Като детектив от криминален роман. Сега се обличат твърде младежки, а ние децата сме чувствителни към такива възрасти. Защо? На мнение сме, че така се опитват да ни заблудят или още по-лошо, да ни впечатлят. И се обръснем, брадясал се. Ние децата сме много подозрителни към такива възрасти. Разумно. Искаш ли да ти поправя куклата? Категорично не. Не разбирам. Тя се казва едноръката Мери. Ако й оправиш ръката, името няма да й подхожда. Двуръката Мери звучи скучно. Интересен и логичен отговор. Изглеждаш добро дете. Как се казваш? О, не се заблуждавай. Това, че говоря с теб, е част от плана. Хубав ден. Нора, казвам се Нора. Хан, те ме мразят. Аз просто исках да си поиграя с тях. Това не е честно. Добре дошъл в клуба на досадните възрастни, които развалят игрите. Но все пак си мисля, че децата ме мразят. Усещам тяхната неприязън. Чета е в очите им. Виж, децата не могат да мразят. А ти изпадаш в някаква странна параноя. Айде, върви до магазина, за да се разсееш. Мога да разбера, защо децата сме толкова интелигентни, а на възрастните все трябва да им се обяснява. Толкова мрази, когато ми кажа, толкова е лесно да си дете, а да си възрастен е голяма отговорност. Да бе, лесно. Аз след месец ставам на 13 години и усещам как живота си отминава. Момичета, отклоняваме се от темата. Трябва да обмислим плана. Предлагам да дадем начало на мисията сега. Дани, Ася, чертичка. На какво играете? На мисия. И ние ще играем. Окей, но първо трябва да ви подложим на тест. Какви искате да станете като пораснете? Аз със сигурност ще стана банкомат. Иска да каже банкер. Не, искам да кажа каквото казвам. Ще стана банкомат, да имам винаги пари за сладолет. Аз пък искам да стана раздавач на мечти. Ти пък раздавач. По-добре продавач, да припечелиш нещо. И на кого ще ги раздаваш? Децата си имаме пари достатъчно. На възрастните. Те мечтаят само за 3 неща. Слава, власт и пари. Те и за това ходят на работа, а после се оправдават, че го правят за нас, за да сме щастливи. Щастието е сложно нещо. Да. Мислим. Моля те, не ставай смешна. Мисленето е за възрастните, а за нас действието. Абе, вие искате ли да пораснете? Ти луда ли си? За нищо на света няма да порасна. Представяш ли си високи топчета да шляпам в локвите? Или с официален костюм да бера черещи от дървото на съседа? Или вместо да играя на двора, да ходя на някакви скучни заседания. Само не мога да разбера защо все ни повтарят: когато пораснеш, ще видиш. Всичко ни е ясно. Ние отказваме да станем като тях. Защото имаме мечти, които са по-големи от двоетажната им къща. По-цветни от уникалната им картина. И са ни по-скъпи от спортната им кола. Ако си спомнят какви са били, всичко ще е различно. Ако допуснат дори за миг чудесата в живота си, всичко ще е различно. А сега имаме мисия и трябва да я изпълним. Чертичка!
Криеница! Не на ластик! Да сте гоним! На топка някой носи ли? Аз! Хайде на народна! Подай на мен! Ей, Чичо, дай топката. Я метни топката. Месни ми топката, бе. Ти възрастен, това е моята топка. Дам ще те моля да ми я върнеш. Може ли да играя с вас? Категорично не. Хайде да продължаваме. Защо ме мразите? Вие, господин възрастен, наистина ли искате да знаете защо? Сега тук няма никой освен нас и вас. И каквото и да разказвате, после никой няма да ви повярва. Затова ще ви разкрием истината. Ще ви справим пред съда. Имаме си обвинител. Крис. Съдия. Ася. И съдебни заседатели. И за да се кой господин възрастен, че възлиза намерни към вас, сте назначили адвокат. Хайде, аз ще се жертвам. Да видите какъв човек съм. А сега да изслушаме обвинителя. Обвинението е обичайно. Обвиняваме този възрастен, че е възрастен и е предал детето в себе си. Господине, ще кажете ли нещо в своя защита? Що за глупост? Разбира се, че съм възрастен. Значи се признавате за виновен. Всеки е невинен до доказване на противното. Нека уточним. Вие признавате, че сте възрастен, но не сте съгласен с това, че сте предали детето в себе си. Не съм съгласен. Логично, парадоксално и невъзможно. Но как така? Ако веднъж сте били дете, сте го предали, като сте станали възрастен. Сега ясно ли ви е? От тази гледна точка, може би, но... От каква друга? Можете ли да предложите друга гледна точка? Госпожо съдия, госпожица. Моля да уважите аргументът ми, че съдебните заседатели са пристрастни. Отхвърля се. Съдебните заседатели са тук, за да изкажат своята позиция. А това, че тя подкрепя обвинението, не противоречи на съдебната процедура. Сори, пич, опитах. но как така съм предал детето в мен? По начин естествен и съвършенно прост. Когато сте бил дете, обещахте ли си цял живот да играете? Мисля, че да. Спазихте ли си обещанието? Не, аз може би ако имах деца, щях да си играя с тях. Това е сферата на догадките. И е точно толкова вероятно, колкото и това, че щяхте да измислите хиляди причини, за да се скатаете от играта. Вие също ще пораснете и... Пак този прастар аргумент. Как си мислите, че се чувстваме, когато знаем, че един ден ще предадем самите себе си и ще влезем в света на възрастните, свят, който ненавиждаме? Именно за това нашата дисциплина е толкова строга. Затова, докато сме деца, се държим здраво един за друг. Никой външен не трябва да прониква в нашата среда. Присъдата може да бъде само една. Чичото не може да играе с нас. Не ме интересуват нито децата, нито игрите им, нито отвратителната им врява. Вряват на зашеметяващата им лоялност. Каква е тази шумотевица? Това са чудеса. И какво правят там? То е редно. Случват се. Ей, я ветни топката, бе. Снини топката, бе. Ти не казваш, бе. Първото което. Аз само го казвам. Като си нямаме гримьор и фризьор, тъй ще е. Ще следим за всичко. Тишина! Ей, Чичо, дай ни топката. Я ветни топката. Ти със сигурност. Екшън! Почваме ли? Давай. Ти се смея. Снима в момента.
Знам. Опа. Стига бе. Чуваш се? Ча. Айде, Ча. Екшън! Че днес е ке... Извинете. Да, почвай. Не си върти опашката, почвай. Ти трябва да млъкнеш, за да мога аз да почна. Да, хвана я. Тук има и боболечки!